Здравейте, това е Batman and the Flash, последна една игра. Ще изтрия тази игра. И да, ще изтрия. Точно така. Ще я изтрия. Така, последна игра с въртелицата. И така. Не мога ли ще си пусна това. Аре бе, колко време зареждаш? Така. Последна игра, следни клик да пътят. Една играта на 10 пътя. Остана за 19 минути. Това е последно, защото играта ще изтрие. И последно ще избахна, защото започнахме и Батман. Айде бързо. Средата ще е Батман и точка. Само да сме на кеф. Лабораторията, значи лабораторията. Опа. Това беше играта с Батман. И последна игра с това. 3, 2, 1, гол. Нищо не трябва да, защото играта вече не става специално. И това е хора за този епизод и чао!